разни правителства в България, а не народа, се отнасят скептически, да кажем, към Русия, като утвърждават, че тая война беше по империалистически причини, което е много очевидно. Всяко правителство в Русия, при каквито и да е години, се стреми да има контрол над Босфора и Дарданелите, за да даде възможност... Голямата руска мечта да има из Дарданелите. Черноморския флот е затворен.